имена? Шипка е с много положителен климат. Има някакво притегляне тук. Не напразно се намират и повечето от тракийските гробници, които са най-известни, нали, в нашата страна, се намират на територията на Шипка. Да. И просто то е притегателно място, като се вземе от древните народи, които са населявали този район, и сега, както виждаме, и японците. По характер са много добри. Не съм ходил в Япония, но такова ми е впечатлението за японците. Обикновени хора, простовати. Едно от семействата, той е електроинженер. Той си направил ветрогенератор, мини. И си произвежда ток, примерно да си захранва там някакви лампи, осветленията вътре в къщата. Занимават се с всякакви видови дейности. Всяка сутрин той си и с метличката, още в 6:30-7 часа, и почиства стълбището от листа.